По най-бързия начин РЗИ и личните лекари да вакцинират желаещите, да се отворят зелените коридори и ще имаме една сериозна армия от победили коронавируса, вакцинирани и оздравели, разпореди министър-председателят. Той отново акцентира, че през април се очакват още над 700 000 дози ваксини. Премиерът припомни, че от 1 април врати отново отварят театри, музеи, галерии, библиотеки, кина, фитнес центрове и спортни зали при 30% от капацитета им. Разрешават се също посещенията в откритите площи, тераси и градини на заведенията за хранене при работно време до 23 часа. По време на днешното правителствено заседание кабинетът одобри втори договор за дарение на комплекти за тест за антиген, всичко в едно, за диагностика на COVID-19 за България и Европейската комисия. Дарението е по линия на специалния инструмент на Европейската комисия, който подпомага държавите членки за справяне в борбата с коронавируса, включително чрез осигуряване на ваксини за всички европейски граждани. Съгласно договора, България ще получи 134 825 антигенни теста, всичко в едно. Тези тестове се ползват, например, в болниците, линейките, диагностично-консултативните центрове.